Според поверията, на днешния ден не се работи къщна работа, за да се предпазим от огън, гръм или градушки. На Илинден ден се коли петел и се меси питка. Раздава се първото нещо, което е направено. Свети пророк Илия се счита за господар на летните небесни стихии и градушката. Той ходи по небето с златна колесница и преследва ломята, която пасе житата. Целият живот той е отдал е сел на Бога. Древнозаветен пророк, живял преди новата ера. Богоизбран да ръководи еврейския народ, който често пъти се е отделял от божествените истини. Отец Иван пожела на именниците, както и на всички християни, да имат повече вяра. Да имат вярата, непоколебимата вяра на святия пророк Илия. Оная вяра, която животвори, Оно е вера, която смисля човешки живот. Оно е вера, която дава на човека крила да лети нагоре, а не да отива надолу. Днес празник имат също кожарите, кожухарите, самарджиите и керемидарите.